Обращение от Горан Игич, журналист и филолог, Сърбия. Поздравявам всички участници на тази конференция и от Сърбия можем да кажем следните неща. Ако бяхме говорили за тази тема преди 2 месеца, можех да кажа, че в Сърбия няма инциденти срещу паметници на руската армия или Красна армия, Червената армия, както и да е. Но в последните 2 месеца се случва така, че в март и април в Пожаревац и в централния сръбски град Крагуевац, т.е. в местността Опорница, 2 паметника са вандализирани. Това е нещо ново за Сърбия. Случва се тази пролет, 2026 година. И по този начин ние се причисляваме към другите източноевропейски страни, макар и последни, където се така върши една прикрита или може да се каже и открита русофобия. Това е едно. Когато казваме за тематиката на подменянето на история на Втората световна война, мога да кажа, че много малко хора знаят за някои неща, например за българското участие в освобождението на Югославия, например за операция Драва и за други неща, тъй като има потомци на хората, които са дали даже живот за освобождението на Югославия от българска страна. Това би трябвало, например, да се възвърне тази историческа памет. Но когато казваме за примерите, аз ще кажа само един пример. И тук донесох една книга, пише автора е Данко Васович, пише Валдхайм една кариера. Това е една интересна книга, писана към края на 80-те години, в времето на перестройка на Горбачов и във времето, когато вече Югославия е в голямия кризис. И става дума за Курт Йозеф Валдхайм, който е живял от 1918 година до 2007 година. Той е бил министър на външните работи на Австрия от 1968 до 1970 година. Бил е президент на Австрия от 1986 до 1992 година, но е бил и 4-ти генерален секретар на Обединените нации даже 9 години, от 1972 до 1981 година. Защо го казвам това и каква връзка има такава перфектна биография на един австриец? Проблема е в това, че малко е известно, че той е осъден от югославските органи в декември на 1947 година за злодеянията в околностите на черногорския град Плевля, където е участвал като част от Вермахта. А пък този автор в книгата доказва, че е бил участник в злодеянията в Западна Босна, в Козара. И там не само, че е бил главен оперативен участник, но е бил и получил награда от Анте Павелич, който е бил главният човек, така наречения поглавник на независима държава Хърватска, едно фашистко марионетско направление. Такъв човек, който е бил осъден от югославските органи, казваме след Втората световна война, става 20 години по-късно генерален секретар на Обединените нации. Как е това възможно и как не са реагирали Югославия, Съветския съюз и така нататък?
Можем да си помислим, че Съветския съюз не са имали информации, което също не е похвално. А от югославска страна ние виждаме, че може би са търгували с влиянието на Курт Валхейм. Тоест, просто тези неща са чувани в секрет. Но с такива компромисни варианти, може да се каже, за Курт Валхейм снимани са и документарни филми, започва тихо подменяне на историята. Практически Курт Валхейм от Австрия е класически пример как се подменяла историята и как фашистите, които са загубили Втората световна война, 20 години по-късно практически получават силни постове, даже тази денацификация я няма в пълен обем и в Западна Германия и знае се, че много хора, които са били не само в Вермахт, а и в СС и в други дивизионни групи, са останали да работят в германската държава. Това са неща, които ние трябва да знаем, защото и югославските и българските антифашисти, а и други антифашисти в Европа трябва да знаят, че ако не помним историята ще се повтаря. Толкова от Сърбия и поздрави на всички.